Здравейте, скъпи приятели, отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с един въпрос, една тема, която повдига Никола Николов. И тази тема е свързана с предстоящото състезание за Гран-при на Белгия на пистата Спа, след събитията през миналата година и смъртта на Антоан Юбер. Наистина се говореше, че трябва да бъдат направени доста промени, поставяне на нови бариери, направата Кемъл, в зоната около червената вода да бъдат направени промени, за да може пистата да стане все пак малко или повече по-безопасна. Онова, което в момента се прави, преди началото на състезанието, е свързано с поставяне на 4 реда гуми, които би трябвало да поемат голяма част от един евентуален удар при качването към Редион на четвърти завой приблизително. Поставя се и допълнителен ред бордюри на втори завой, на влизането в червената вода. При няколко години имах възможност да бъда точно на това място, зад мантинелата, с нашия фотограф Спас Генев. Преминаването там е наистина уникално, защото автомобилите се движат на пълна газ от Сурс, реално до стигането на Лекомп. Приблизително 25-30 секунди, много сериозно натоварване. И скоростта е изключително висока, а преминаването до мантинелите е много близо. Така че ще има промени още тази година. Удължена е и самата бетонна стена на първия завой, защото на Сурс също си спомняте, че стават страшно много инциденти веднага след старта. Той е много близо до pole position на Спа. И за да се увеличи още малко така сигурността на пилотите при евентуален удар, да не се преобърне автомобил, който да влезе в зоната на падок или нещо подобно, има едно допълнително увеличаване на тази стена. Що се отнася до перспективата за близко бъдеще, да, ще бъдат променени мантинелите по някакъв начин на цялата права Кемъл, защото те са от един класически тип. Има трева, която разделя мантинелата или по-скоро ограждението от самата писта, която е доста малка. Говори се наистина и за връщане на зоните чакъл около преминаването на червената вода, за да може автомобил, който излети от пистата в тази зона, просто да попадне в този чакъл и да няма такива удари, каквито сме наблюдавали в миналото, тъй като сега тази зона е покрита с асфалт. Но споровете продължават, защото асфалта от друга страна осигурява възможност при натискане на педала на спирачката от страна на пилота автомобила да бъде с много по-ниска скорост при самия удар в предпазните заграждения, отколкото при евентуално преминаване през чакъла, ако колата не е в плътен контакт с самия терен. Ако по един и по друг начин прелети на тази зона, просто удар е много тежък. Но това същото се отнася и ако има асфалт. Така че наистина продължават тези спорове. Със сигурност ще бъдат добавени някой по-модернен тип бариери обаче при преминаването през цялата права Кемо, точно там, където стана инцидента с Антоан Юбер. Но каквото и да си говорим, абсолютна сигурност във Формула 1 никога не може да има. Скоростта там е изключително висока. Удара, който аз видях с очите си буквално в хода на самото състезание в събота миналата година на Спа, просто беше с такава сила и при такива сложни обстоятелства, че каквато и мантинела да има, каквато и зона за сигурност да има в крайна сметка от двете страни на пистата, самия контакт беше на трасето и няма как да бъде избегнат и да бъде намалена вероятността от подобен тежък инцидент при тази много висока скорост. А ако се отиде към един следващ проект, защото имаше и такива промени дори на Спа в част от някои минали проекти и години, да се направи червената вода така, че да не се минава на пълна газ, т.е. да трябва да се намали, да се направи един S-образен завой, да се изкачват нагоре автомобилите с една много по-удължена крила, с допълнително заостряне на самите завои, тогава скоростта, разбира се, ще е по-ниска, но Спа няма да бъде това, което е в момента. Така че, да, ще има промени. Любопитен съм и аз самия да видя в каква степен, в крайна сметка, нещата ще бъдат променени за тази година.
Мисля, че по време на самото състезание ще говорим доста, просто допълнителни бордюри при влизането на червената вода и допълнителни редове с гуми в горните части на тази крива, на изкачването към Ревион и продължаването по Кено в първия сектор на всяка една от обиколките. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.